Добър ден! Искам да ви представя най-новия модел, колекцията си от марката Alcatel, а именно става въпрос за модела на Alcatel K10000. До сега в профила си, където продавам смартфони, продавах моделите K4000 и K6000. Съответно, първият модел е с 4000 мАч батерия, втория е с 6000, то специално е с 10 000. Компанията Alcatel е един от най-големите китайски брандови за смартфони, която вече политика е да се наложи на световния пазар. Компанията за миналата година е номер 1 в раздела издръжливост и батерии. Просто обира, където се яви по фестивали, по конкурси, е номер 1, неоспоримия лидер. И понеже има голямо търсене от мои клиенти, затова реших, даже вече продавах още преди да си пусна обявата, два телефона, просто не могат да засекат, два телефона от този модел новия. Така, какво ще направим в следващите 10 на минути? Ще разгледаме телефона, ще направим тест. Те ще направим с приложението Antutu. Това е приложение номер 1 в света за тестване на смартфони, както от страна на търговци, така от страна на клиентите. Всеки иска да продаде, съответно да купи най-вече нещо качествено, за което да знае за какво се дава парите. Antutu теста по принцип показва както хардуерните възможности на телефона, така и софтуерните. Alcatel сега Нека да видим какво има първо в кутията. Това е кутията, луксозна кутия голяма, с надписите, Хонг-Конг, така е централата на компанията. Така, нека да извадим. Какво виждаме накратко? Да махнем рекламния лист. Телефона виждаме. Така, до телефона виждаме това за прехвърляне на данни, на флашки и на други подобни носители. USB кабел с зарядно в български държавен стандарт 220 волта. Да спомена за зарядните. Зарядното е отново е клас USB 2, в смисъл тая батерия 10 000 мАч може да се зарежда с вашите стари зарядни, но за 10 000 мАч може би ще ви трябва отправяка от 0 до 100%, отправяка на 10, 15, 20 часа. Докато с това зарядно вие ще заредите за 2, максимум 3 часа от 0 до 100%. Така че виждате предимствата на новите технологии. Тук е гличката, която се отваря ето тук в страни. Се натиска да се слагат вътре двете SIM карти, които са Aquas Micro, плюс SD картата, който желая да се сложи карта. Телефонът е с 16 ГБ ROM, извинете ми, и 2 ГБ RAM. Android е 5.1, дисплей е 5.5. Телефона, всеки телефон върви с безплатен гръб, силиконов. Ето твърд гръб, безплатен. Тук отзад е описан модела и как се слагат картите, SIM картите и SD карта, който желая. Отпред телефона върви с два протектора. Виждате първият дебелия рекламния. Това обичайно веднага, щом закупи телефона, клиента го маха. И отдолу имаме още един тънък работен, който е хубаво да седи. Допълнително към комплекта имаме допълнителен протектор, кърпичка, който клиент желая, след време може да си го ползва. Така, накратко, нека да пуснем телефона. Ето какво представлява. 5,5 инчов телефон. В принцип най-средни, изчислено в световен мащаб, най-продавани са около диапазона 5,3-5,35 инча. Говоря за статистика последната година и половина. Така, нека да включим, ще разгледаме подробно модела. Така, телефона първо да започне с оригинален Android с 56 минута. Специално аз съм го пуснал на говори, с който иска от настройки, може да си го прехвърли на всякакъв друг език. Ето, примерно, как работи, няма тук никакви забивания, зацепвания, тем подобни. Така, виждаме всичко.
Каквото ме интересува, примерно, нека да пустим някой видео, ето, примерно, видео да пустим в YouTube. Примерно, какво да пустим? Някой българска песен. Заблеело ми ягънце. Ето. Сега зарежда. Телефона е с 56 битов процесор. Това ще рече, че е по-мощен от 90% компютри, които работят в България. Някой друг нещо да измислим. Лили Иванова за по-старите почитатели. Така че, аз ви давам горе-долу да... Това е реклама. Виждате, всичко веднага се зарежда. Да превъртим. Виждате, картината е супер. Така. Нека да продължим с другите. Вията го видяхме, нали? Така, нека да видим. Примерно, да заредим някой вестник, нещо. Примерно, кой е? Дневник БГ. Търсачката, диктуваме, не съм болен да пишем. Така, сега за Брексит. Днеска започва референдума в Великобритания за излизане в Евросъюза. Да или не, така нататък. Виждате, всичко се обръща, може да се оголемява, да се намалят. Така, това го видяхме. Нека друго какво да ви покажа. Сега се сетих нещо интересно. Google Translate или Google предавач. Да изтегля, да го пусна, да видите, много интересно. Може да говорите, и той ви превежда автоматично. Може би повече от вас се ползват с нея, но нека да... Не знаете езици, пък се нуждаете. Примерно до Гърция, до Германия, до Италия. Ето, примерно, всякакви езици имаме. Така, нека от български на английски. Добър ден, къде мога да вечерям сега? Сега, примерно, сте къде сте някъде на почивка, айде не във Виетнам, не в Израел, айде в Италия сте на почивка. Добър ден, къде може да вечеряме спагети? Тук не стана, защото климатика е друга точно към. Добър ден, къде можем да вечеряме спагети? Buona giornata, dove abbiamo gli spaghetti cena. Така може да говорите. Това е една програмка просто. Сега, примерно, че не знае италиански, но думата чао би трябвало да е италиански. Чао! Здравей! Така, видяхме тази програмка, няма значение. Махаме да отидем да направим теста. Да отидем по по-главните и важните неща. Ето е програмката да отиде като така, ето виждате модела K10 000. С 3D сканиране ще го направи теста. Ще видите, особено в началото има доста интересни тестове.
Чудесно HD качество на картината. Накрая ще обобщим всички данни. Теста прави някой отправят на 6-7-8 минути. Така, 1920 на 1080 резолюцията. На супер актуална резолюция, която напълно ви дава възможност да насладите на екрана. Това е друг тест. Китайски мотиви, народни. Така, теста продължава. Се зарежда. Ето на 50%. Треде, сега в момента му изчислява колко е рама. Реалният е съву, после процесора, операционната система. Втората част е малко по-скучна, но важното е все пак да извлечем всички данни, да знаем какво купуваме. Още няколко минути останаха. Вече на 65%. Рама оперативната памет, която е много важна. Темата е забит, те наречените забиване, зацепване и тем популярни проблеми, които бяха известни и сега са известни към телефоните от по-нисък клас. Човек заслужава да е някаква левогорница, но да може да използва телефона пълноценно. Все пак смартфона не е просто каприз или украшение, то е просто физическа необходимост. Както физическа, така и социална и икономическа необходимост по-точно. Още малко остана от теста. Така, вече сме на 80%, още 20%. В момента, предполагам, Харди, мисля, че беше накрая, което са тества. Нека докато си правите, се го разгледаме. Ето страни как е. Това е Copy Power за включване, изключване и рестарт. Това е за увеличаване и намаляне както на звука, така и за други приложения.
Ето колко не е чак толкова, може някой да му се стори голям, като инчови и като дебелина. Не е. Значи след като завърши теста, мога да таковам. Да, това е добра идея. Докато се прави теста, моят помощник оператор ще отиде да донесе електрическата везна. Има още 8%, тъкмо да ми донесат. Не се сетих по време на теста. Малко ще донесат и ще измерим точно колко грама е телефона. Гледал съм испански, английски. Крайният резултат. 24 210 точки. Супер резултат. Нека да видим. Кое копче натиснали. Ето, крайните данни. Така, виждаме, бранда е Alcatel, модел е K10000, Android е на софтуерния Android става дума, 5.1 32 битов софтуер. Това е процесора MT66735P, резолюцията 720x280, 13 мегапиксел камера на Sony. Така, имаме 2 ГБ RAM, 16 ГБ ROM. Ги потвърждава процесора. Ето процесор е 64-битова версия, 4-ядрен. Така виждаме долу данни. Всички тези данни ще ги публикувам. Тук виждаме камерата, която е за селфите, така популярна в последно време, е 5 мегапикселова. Другия тук още веднъж 5.1. Тук има и други данни по-долу, които се интересува. Ще ги таковаме. Ще ги снимам, ще ги кача в обявата си. Така, нека да направим така наречения тест, който се хрумна ми спонтанно. Така, нека да включим. Да се калибрира. Така. Телефона е 100. Чайте дали не трябва да. Ще го калибрирам, че тук нещо направих. Телефона е 109 грама. 106. В крайна сметка. Той малко плава. Това предполагам от климатика. Я да видим. Кажи речи 110-120 грама. Не е толкова. Може да е толкова. Извинявам се, кантара нещо. Извинявам се за теста последния, но не ми е. Сега да видя да не е заради. Това е вече грамажа. 320 грама съм съгласен. 319 грама. Това е реалната тежина на телефона. Просто аз обърках калибрация в началото. Така, ако имате някакви въпроси, питания, моля не се колебайте, звънете или пишете. Винаги съм на линия, както по телефона, така и чрез съобщения от обявите, където съм публикувал. Благодаря ви за сега. Пак ви казвам, ако има нещо, обаждайте се, пишете. Винаги съм на линия. Благодаря ви. Желая ви лек и приятен ден.